Вие сте с BTV новините. Все още не се знае дали за инцидента в Охрид ще отговаря само капитанът на кораба Илинден или разследването ще засегне и други лица. Това пише македонският Утрински вестник. Според македонския главен прокурор Любчо Швърговски все пак ще трябва да се изчака окончателния доклад за потъването на кораба в Охридското езеро. Смесеният разследващ екип, който е съставен от експерти от Македония, България и Хърватия, се очаква днес да започне с експертизата на кораба, който бе изваден от езерото преди 10 дни. Цялата процедура се удължава поради прекалено голямата ангажираност на експертите в други разследвания. Припомням, че корабът Илинден потъна на 5 септември, при което загинаха 15 български туристи. И още една новина от чужбина, свързана с България. Джеймс Уорлик да бъде назначен на длъжността американски посланик у нас. Предложение за това внесе в Американския сенат президентът Барак Обама. Уорлик е работил като генерален консул в Москва и като съветник на ръководителя на временната американска администрация в Ирак. От април 2006 година е заместник помощник държавен секретар по въпросите на международните организации. Ирландия днес гласува за бъдещето на Европейския съюз. За втори път в рамките на 18 месеца ирландците решават дали да приемат Лисабонския договор за реформи в Съюза. Миналата година ирландците го отхвърлиха, но официален Дъблин се съгласи да направи второ допитване по въпроса, след като осигури за страната гаранции за ключови политически сфери. Според последните социологически проучвания, договорът от Лисабон ще бъде одобрен. За него се очаква да гласуват 55% от ирландците. И за още едно гласуване. Членовете на Международния олимпийски комитет ще изберат днес столицата на летните олимпийски игри през 2016 година. Конгресът на МОК започна с нощи в столицата на Дания, Копенхаген. За правото да бъдат домакин на Олимпиада 2016 се борят 4 претендента – Чикаго, Рио де Жанейро, Мадрид и Токио. Съревнованието за домакинството се очаква да бъде изключително напрегнато. Според президента на МОК Жак Рох, всичко ще бъде решено само от няколко гласа. По думите на Рох, дори 2 или 3 гласа могат да наклонят везните. В датската столица се събират американският президент Барак Обама, премиерът на Испания Хосе Сапатеро, министър-председателят на Япония Юкио Хатояма и легендарният бразилски футболист Пеле, които са представители на 4-те града. И още страсти около спорта. ЦСКА загуби с 2-0 от италианския Рома на Олимпийския стадион в Рим. Нашият кореспондент там, Антоанета Николова, беше заедно с българските запалянковци. 22 български автобуса докараха на римския стадион Олимпико феновете на ЦСКА за мача с Рома. Повечето от тях бяха във вечния град за първи път и се постараха да дадат тонус и дух на срещата. Фенове сме на ЦСКА, пристигнахме вчера, организирани с екскурзия, с рейсове. Горе-долу сме над 3000 човека. Тук е нещо невероятно в Рим. Резултат? Какъв резултат? Резултат 2-0 за ЦСКА. Всъщност 2-0 победи Рома, но нашите тифози са доволни въпреки това. Очакванията ни поне гол да бяхме вкарали, но в София ще ги бием. Много от феновете симпатизираме на Рома, но въпреки всичко, доволен съм. Това е сбъдната мечта да дойдем на стадион Олимпико. Епилогът за срещата за българските тифози е 1 арестуван и 4 задържани. Арестуваният ще бъде осъден веднага по най-бърза процедура, след което ще бъде пратен в България и предаден на българските власти. Задържаните ще бъдат пуснати малко след като изтрезнеят. За BTV новините от Рим, Антоанета Николова. Светът отбелязва днес Международния ден на усмивката. Той е предложен от американския художник Харви Бол. Човекът на изкуството е изобретател на изображението, известно като усмихващото се лице или смайлито. Идеята на Бол е денят на усмивката да бъде празнуван в първия петък на месец октомври, когато предвкусването на почивните дни предразполага духа към добро настроение. Девизът на днешния 11-ти поред Международен ден на усмивката е "Направи добро, помогни на някой да се усмихне". Разделяме се до обяд. Усмихнат ден!